Добър вечер. Здравей. Здрасти. Да оправим първо брадата. Светло, какво е това брадище? Ами, брада пуснах. В Америка сега е модно в Сан-Франциско но скоро се бръсне. Малко получих сърцетуп. Може ли, докато ти мине сърцетупа, да си свалиш качулката, моля? Малко съм рошав. Искаш ли? Идеално. Като махна качулката, приличаш на Ботев много. Фидел Кастро. Ние се познаваме, защото ти беше част от друго телевизионно шоу, пак музикално. Да. За какво става въпрос? Ами имах обещан албум, но всъщност той не се реализира. След това пробвах на още едно място, след което заминах за щатите също. А защо такава бил си известен липса на характер да се откажеш, пък да заминеш? Пък? Ами, като видях, че тук няма, как да кажа, тук е всичко, както абсурд казват, поп-фолк, живота и поп-фолк. Ти ли реши или липсата на характер те накара да избягаш? Може би и двете заедно, не знам. Какво ще ни изпееш? Класикът. Заповядай. Заповядвам, благодаря. Nessun hört mig. Nessun hört mig. Tu pure principessa nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà, il leggo te tramontate stelle, tramontate stelle, all'alba vincerò. Благодаря ви много. Всъщност, ето за това се явих. Защото аз всъщност опера не пея, никога не съм пял. Вижда се. Почнах зимата да пея опера. И се чува. Мисля, че много добре се представи. Този Светло, който аз познавам от телевизора от преди, аз не го харесвах. Този, който виждам сега тук, много повече ми допада. Благодаря. Макар, че е същия, но... Не е същия. Колеги, аз ви предлагам да гласуваме. Ти си много талантлив и носиш музиката в себе си. От мен имаш да. Откажи се от операта, но имаш да. Благодаря. Аз също съм да. Светло, аз винаги съм те харесвал като изпълнител. Много. Защото знам, че имаш безкрайно ценни качества и си имаш потенциала да бъдеш много голям. И затова ти казвам да, ти имаш 4 пъти да. Благодаря много.